Здравейте, казвам се Диана Казакова и съм собственик на Диана Aesthetic House, най-новия естетичен център, разположен в центъра на София. В центъра предлагаме не само здраве и красота на лицето и тялото, но и топлина, уют и прекрасно отношение. При нас предлагаме процедура за чиста, здрава, сияйна и хидратирана кожа с хидрафейшъл, радиочастотен лифтинг с форма, последно поколение радиочастотен лифтинг за подмладяване с Morpheus 8, лазерна епилация с диоден лазер Dioleis Hexel. Като тук искам да вмъкна, че очакваме и обявение за златен стандарт в индустрията Gentle Lace Pro. Това е александритен лазер. В центъра се извършва и криолиполиза. Това е алтернатива на липосукция. Имам удоволствието също така да ви представя и Nuera Tight за скулптуриране на лицето и тялото. Diana Aesthetic House е първият център в София, който разполага с него и е сертифициран за работа с него. Предвидила съм в най-скоро време да предлагаме мезотерапия и поставяне на филъри и ботокс, като към екипа ни ще присъединим дерматолог, специалист дерматолог, който ще работи постоянно в центъра.